имам двама специални гости. И сега ще ви покажем как се сглобява Лего. Ще ви покажем как се сглобяват тези два стола, машината и фонтана. А Мими ще ви обясни, аз и Калин, ще ви обяснят на колко значение имат една част. Така. Айде първо Калин с фонтана. Ами не знам. Искате ли? Калина, искаш ли да? Добре. Да прибавим часите, защо ги прибрахме тогава? Ами и аз не знам. Ето. Давай, Калине, ела на моето место. За фонтана ще ви трябва тази дългата част. Слагате и тази голямата част. И тази следващата. Тази, която слага сега, тези две, които слага отгоре, са по-малки от тази долу. Така. Добре. И сега взимате тази. Слагате диамантчето. И двете сини. Сега си като вода, може да сложите и пластелината иска. Сега Мими ще ви покаже как се правят столовете. Иди в средата. Сега. Ето ти частите. Чакай. Ето. Ще ви трябват 3 такива части. 3 малки части. Независимо какви са цветовете. Каквито поискате. Ето, закрепяте. Така. Тази е отпред. Третата е отпред. После две такива части. Слагате едната, независимо коя, отзад. Закрепяте. О, къде мисля? Не, двете ли? Да, ето ги. Не, другата. Трябват ви две сиви пръчки. Нещо като клещи. Да кажа нещо като ръчички. Да. Да, точно ръчички. Закрепяте с втората част. Оп. Ето. Ето и същия стол, обаче черен. Ето, представи как изглежда човечето. Ето как изглежда, когато седи. Ако иска, може да си полегне. А може и да се изправи. Така, и сега, разбира се, останах само аз, мисля, че. Да. Така, нека може да мина в средата. Така. Ами, аз ще ви покажа как се прави онази машина и с сокове. Като за начало ще ви трябва една такава част. След това, две такива единични. Ще ви трябват и две такива единични с едно напред. Сега ето тези две части, за които след малко ще ви обясним. Колко много значение имат и по какви различни начини може да се ползват. След това две такива можете да използвате всякакви цветове, каквито вие решите. Аз реших лилаво, защото много обичам грозде и ягоди.
Ето и сега се ви трябва една такава част. И кабел. И го закрепвате. Ето това беше. Ето, а сега ще ви покажем колко много значения може да има една част. Значи, първото от тях Мими ще ви покаже. Тази част може да се ползва за говорител, Мегафон. за мегафон. И После и може да се ползва... може и за сесуар. Да, да се ползва и за Сесуар. Оплетваш. ето. Как? Ето така за сесуар. Да се ползва. Ами аз ли съм втори? Моето значение какво е? Да. Моето значение е ето тук кранчетата, както ви казах, те са направени от същата част. Не покажи твоята идея каква е. И моята идея е, човек, например, държи кетчуп и майонеза. Ето горната част е такава. Ето да сравниме. Ето я. Горната част е същата. Само че сме използвали различни цветове. Жълта, червена, сива и черна. И, например, А сега и тримата ще ви покажем какво значение има. Тук. Две такива части и една кръгла и още една такава част и става за тоалетна хартия. Ето. Ами, това беше. това беше от нас. Вижте колко по-яко изглежда този стол, този и семейство.